че ако някой се влюби в мене, имам 2 деца, 2 кредита, лизинг на колата и дължа към НАП много пари. Едно страхотно комплектче обаче ви показвам. Едно страхотно комплектче, колата е на 80 лева, якенцето е на 150. По-отделно се продават. Един и същи цвят един има. Това, което съм облякла е XS. Има XS, S, M и L размер. Искате да ми кажете, че това сетче не ви харесва, така ли? А? Чакайте, че не разбрах какво говорите тук. Не ви ли харесва това сетче? Къде отиде ризата?